Започваме с поредната бомба от Wikileaks с адрес България. Този път под прицел на американските дипломати е Бойко Борисов. Сайтът Bivol, партньор на Wikileaks, публикува секретен доклад от 2006 година на бившия американски посланник у нас Джон Байерли. Документът е с заглавие "Най-популярният политик в България, големи надежди, сенчести връзки". Още за това от Галя Щърбева. Джон Байерли, американски посланик в България в периода 2005-2008. Година след началото на мандата си в секретния документ той прави анализ на кариерата на Бойко Борисов. Поводът – основаното от него движение ГЕРБ, което бързо е станало най-популярната политическа сила в страната. Борисов, който веднъж описа себе си като най-голямото достояние на България, се харесва на публиката с обикновения си, но живописен език, непретенциозното си поведение и острата си критика към политически елит на държавата, пише Байерли. И още, Борисов е непредсказуема личност, необуздана политическа амбиция и очевидно блестящо бъдеще в българската политика, прогнозира тогава американският посланик. Разделът, съдържащ биографични данни за тогавашния кмет на София, е озаглавен "От пожарникар до Батман". Борисов безсрамно си правеше реклама като главен секретар, умело комбинирайки влиятелни контакти с собствениците на медии и по холивудски перфектните си медийни инстинкти, за да осигури благоприятно отразяване, върху което се базира имиджът му. Журналисти признавали пред Байерли, че Борисов е давал пари на ръка за позитивни материали в медиите и е заплашвал авторите на критични публикации. Разделът "Мръсотията" е за миналото на Борисов и обвиненията, които го свързват с скандали с източване на гориво, с нелегални сделки в комбинация с Лукойл и с сериозна контрабанда на метамфетамини. Байерли отбелязва, че Борисов е обвиняван в сериозна криминална дейност в миналото и поддържа тесни връзки с Лукойл и руското посолство. Посланикът обръща специално внимание на отношенията между тогавашния кмет и шефа на Лукойл в България Валентин Златев. От грамата става ясно, че информацията в този раздел е потвърдена от неизвестен източник – SIMO, най-вероятно абревиатура. Проверка на сайта предполага, че това е американска държавна агенция. Специално внимание в доклада е отделено на многократните уверения на Борисов, че подкрепя близките отношения с Съединените щати. Байерли пише още: "Егото на Борисов може да е най-силният ни лост за влияние върху него. Той жадува за международно внимание и особено цени одобрението на Съединените щати." Накрая документа завършва с извода: "Ние трябва да продължаваме да го бутаме в правилната посока, но никога не трябва да забравяме с кого си имаме работа." Късно през деня беше публикувана и втора секретна грама, посветена на Бойко Борисов. Документът е от 2008 година, а негов автор е друг американски посланик у нас – Нанси Макълдауни. Тя твърди, че в първата си среща с Борисов той акцентирал, че българите не са свикнали да взимат самостоятелно решение и затова се нуждаят Вашингтон и Брюксел да казват на министър-председателя, цитирам, какво трябва да направи. И още, според публикацията, Борисов добавил, че когато ГЕРБ победи, смятал да покани чужд експерт за всяко министерство, за да подпомага и контролира работата му.